K15! Лошо, не ме интересира, разбираш. Терайте работа со среќа, нека те ја бркајте работа. Седи тука, бе, пати. Шо не те интересира? Тук ще ме оставаш на цедло. Дай да я завършим работата. На половин пат тук. Сега ще ми кажеш, ти не те интересира. А не можеш сам да я избуткам Не тази гледаш работа. колко е сато, бе, разбираш. Море, не ме, ово ти е последен пат да ме тураш от твои концепции от политика, па некем да чуем веќе. Па некем да чуем от политика. Ти, дали си ти нормално? Ви гледаш, ти без политиката днеска нищо не можеш да потереш, бе. Видиш, че основна работа у клоцът не можеш да дойдеш у политика, ако не си, бе. Шо може политика да ми завърши работа на мене, море, блажо, разбираш? Шо ќе ми завърши? Само политиката е средство да се реализират сите твои цели. Кој цели, бе, разбираш? Кој цели? Како краткорочни, така среднорочни, така и дългорочни цели, бе. Ако не се занимаваш с политика, бе, ти на мълчание не можеш да отидеш, бе. Будал ни е. Не ме интересира, ни една политическа опция не е рамна на моят интелект, разбираш. Ти знаеш ли колко точки се разидуваме с усите политически опции. Моят интелект не се съвпага, не може да се съвпадне, разбираш. Ама на нас ни трябва такъв потенциал да интелектуален трябва няма, ако влеваш в лева, разбираш, чек малко така. Например, третия ешелон, разбираш. Що третия ешелон? Не ме интересира, разбираш. Например, втория ешелон, разбираш. Що втория ешелон? И втория ешелон не ме интересира, разбираш. Море, аз ти викам, давай работа да завършим, после ще бидеме, бе, ние че дойдеме тук и ти първ ешелон ли само те интересира? Не ела тук да я завършим. Шо е работа, разбираш? Седи там, слушай. Шо е сега, разбираш? Давай, човеко трябва да го отнесеме вам, шо е на митинг. Овај ти тук пиян, бе, разбираш. Що има връзка, ако е пиян? Шо има овај връзка со мене, со тебе и со политика, бе, разбираш? Како не? Овај трябва да идеме на митинго да го отнесеме, трябва да му даде тежина на митинго. Хајде, дига го. Овај да му даде тежина. Дигай. Море, овај нит знае шо да говори, нит знае која избора единица, бе, връзка не, бе, шо ти ќе го носиме. Немој така да зборуваш, че он е носител на листа, бе. Дигай го, ајде! Море, блажо, патава, сакам цяло време да ти кажем на место. Да бидам носител на листа, сега трябва да бидам носител на листа, разбираш. Абе, дигай, ајде, тука, дигай, ајде, ти много се разбираш, ти шо е политика. Ама ти последен пат разбираш, аз ти кажем. Терето некој пат трябва само да се извърва. Ти трябва терето да го отнесеме на политика. K15!